Здравейте, приятели! Включваме се от Акумулаторен център Старт, за да ви покажем тези добавки ресурс, които са произведени в Русия и са изключително качествени, на отлична цена. Добавка за двигатели, работещи на газ, за двигатели, работещи на дизел и двигатели, работещи на бензин. Тези добавки се слагат в двигателя през отвора за маслото и се карат с тази добавка, като една добавка е достатъчна за масло от 3 до 5 литра в двигателя. Тази добавка е специална разработка, която има наночастици, които полепват по така наречените проблемни зони, намалят драстично разхода на масло в двигателя. Това ви го казваме от личен опит и от опит на клиенти, които вече са закупували добавки и са останали доволни. Всичко това е качено на нашия сайт 24power.bg. Телефоните изписани. Всеки който е опитал тези добавки е останал удовлетворен.